Добър вечер, вие сте с централните новини на BTV, аз съм Гена Трайкова. Здравейте от мен в съботната вечер, аз съм Венелин Петков. Вие сте с новините на националната телевизия BTV. Добър вечер. Здравейте от мен в неделя, 2 февруари. В началото на емисията ето и днешните водещи новини. Хиляди изследователи проучват откритите в Тексас и Луизиана отломки от совалката Колумбия. Русенската полиция арестувала 9 души от мрежа за производство и разпространение на огнестрелно оръжие. 30 български работници ще бъдат екстрадирани утре сутрин от Тел Авив. След вчерашната трагедия с совалката Колумбия, НАСА прекрати всички полети за... Вие сте с новините на националната телевизия BTV. Добър вечер. Здравейте от мен в четвъртък, 10 юни. В началото на емисията водещите новини. С около 10% ще поскъпне парното за бита през новия отоплителен сезон. От до година най-скъпо парно ще плащат в Хасанлък, Шумен и Велико Търново. По информация на летище София, вероятната причина за аварийното кацане на самолета Пилатус е незаключен колесник. Данъчна служителка беше нападната и бита с метални тръби в Русе. Топлата вода в София ще бъде спряна изцяло за 2 дни, а отделни квартали могат да останат и без студена вода. Кодът на третия мобилен оператор в България ще бъде 087. Тази сутрин Добър ден, гледате BTV новините в 12. Здравейте и от мен. Софийски университет Свети Климент Охридски днес се провежда изпита по български език и литература. Близо 3500 кандидат-студенти Гледате BTV новините, представени от Гена Трайкова и Венелин Петков. Добър вечер, вие гледате BTV новините в неделя, 16 април. Добър вечер и от мен в началото на емисията днешните водещи новини. Край почти всички наши дунавски градове водните нива бележат застой, а на места дори и спад. За първи път днес беше направен оглед от въздуха на наводнените райони. Съюзът на свободните демократи определил своята кандидат-президентска двойка за предстоящите избори. С ръкопашна схватка между привърженици на ВМРО и ОМО Илинден премина честването на 65-та годишнина от освобождаването на Вардарска Македония. Католическият свят днес отбеляза Велик ден, ние празнуваме Цветница. Край почти всички наши дунавски градове водните нива бележат застой, а на места дори... Обстановката у нас е спокойна, въпреки валежите на цялата страна. Откат предупреждават за хлъзгави пътища. Камион на Кейфор уби цяло семейство в тежка катастрофа край Луковит. Отец Боян Сараев няма да се кандидатира за кмет на Кърджали на предстоящите местни избори. Всеки трети търговец на морето е в нарушение, установяват проверките на Комисията за защита на потребителите. Добър вечер, вие сте с BTV новините, аз съм Ани Салич. Добър вечер, аз съм Юхсел Кадриев. Въпреки валежите на цялата страна, обстановката у нас е спокойна, обобщи Министерството на държавната... В тази емисия очаквайте, олиото поевтинява с до 10%, но до година. Учебната година отново заплашена от учителски протести. Варненски търговци на протест забраняват им да зареждат магазините си през деня. Рекордните жеги люлякът цъфна повторно. В прогнозата за времето очаквайте подробности за температурните рекорди, измерени днес.
Здравейте отново. Вие сте с BTV новините в 19:30. Втората емисия започваме с новините след стачката на фермерите. Вече започна изплаждането на пълния размер. Банки прибягват до нестандартни методи към длъжниците си. Свършиха парите за заплати във фонд „Земеделие“. Българка в неизвестност в Гърция от 12 дни. Добър вечер, вие сте с късните новини на BTV. Аз съм Виктория Петрова. Започваме емисията с един инцидент, който се случи. Добър вечер, започва часът на новините. Аз съм Милена Филчева. На живо зърнопроизводителите тръгнаха с трактори към столицата. Германия и Франция поискаха нов договор за Европейския съюз. Нова акция на серийния подпълвач на коли. Добър вечер, вие сте с BTV новините в 22 часа. Аз съм Гена Трайкова. Добър вечер и от мен, аз съм Веналин Петков. Протестите в Турция продължават за защита на конкуренцията. Вие сте с новините в 12. Добър ден, аз съм Мариана Векилска. Добър ден, аз съм Ивайло Василев. И тази нощ Турция не спа. Протестите срещу управляващата партия на справедливостта и развитието не стихват вече. Турция преживя трета нощ на безредици. BTV нови топло. Добър вечер, вие сте с BTV новините. Аз съм Гена Трайкова. Добър вечер и от мен в понеделник, 3 юни. Аз съм Веналин Петков. Поредна безсънна нощ в Турция и може би най-напрегнатата от началото на протестите – революцията от площад Таксим. Избори 2016. Кой ще е петият? Здравейте в изборния ден. Вие сте с обедните новини на BTV. Аз съм Виктория Петрова. Добър ден в неделя, 6 ноември. Аз съм Юксел Кадриев. България избира петият президент. Днес се провежда и национален референдум.
Поне 14 са жертвите на зловещия инцидент в Съединените щати. Започват BTV новините в 12. Аз съм Ирина Костадинова. Ето и останалото по-важно до този час. Дейвид Камерън пристига у нас. Очаква се да обсъди с президента и премиера бежанския. Знакова визита на украинския президент в България. Аз се обадих на президента. Здравейте! Започват обедните новини на BTV. Аз съм Ивайло Везенков. Украинският президент Володимир Зеленски пристига в България. Знакова визита. Тя се случва при висока степен на конфиденциалност. Задържах общински служител на ключова позиция в Несебър по разследване за търговия с глас. Здравейте, започват новините в 5 след обед. Аз съм Лиляна Боянова. Задържаха служител на общината в Несебър по сигнал за купуване на гласове в негови имоти. Потребителите вече могат да следят и сравняват в реално време по интернет цените на основни храни. Добър вечер с новините на BTV. Аз съм Лиляна Боянова. На 24 март, петък. Добър вечер от мен, Иван Георгиев. Ето и акцентите в емисията днес. Вижте, 180 лични карти са събрали. На кого са тези лични карти? Цялата сграда. Кой ги събрали? Защо ги? 1,5 милиона евро в колата на семейство на капитан Андреево. Пореден рунд от обявената битка на държавата с високите цени на храните в страната ни. Служебното правителство днес официално представи България скърби за десетките невинни жертви в пожара в македонския град Кочани. В знак на съпричастност националните флагове на държавните институции у нас бяха спуснати наполовина. Здравейте, това са BTV новините в 12. Аз съм Росен Цветков. Ето още от днешния 18 март. Престъпление срещу обществената сигурност е случилото се в Кочани, обяви и главният прокурор. Се изпитува действия и на примане и даване подкуп, незаконска набавка и употреба на пиротехнически средства. Нужда от кръв за ранените. Българският Червен кръст призова да помогнем. На метри от училище полицаи предотвратиха инцидент с шофьор с 4,33 промила алкохол и без книжка. Израел започна нови удари в ивицата Газа. След жегата дъжд и сняг, задълго ли се върна зимата? Разследването на фаталния пожар в дискотеката в македонския град Кочани, в който в нощта срещу И България скърби.
Траур и свалени знамена у нас за десетките погубени млади животи в съседна Северна Македония. Вие сте с BTV новините, аз съм Лиляна Боянова. Аз съм Иван Георгиев, следва водещото във вторник, 18 март. На третото денонощие гняв, протести и обиски в търсене на виновните за трагедията в Кочани. Пълно цяла генерация деца ги няма. Клубът е изпепелен за 15 минути, разказват пред BTV свидетели, а в близост до него е имало склад за гориво. Настаняван в психиатрия мъжа нападнал метеоролозите на станция Мургаш, близки и познати на семейството на протест с искане за справедливост. Доналд Тръмп в разговор с Владимир Путин за войната в Украйна, разпределяне на определени активи и какво още. Рязко застудяване у нас и снежна покривка на много места в страната. Гневът и нуждата от справедливост днес взеха превес над ужасната мъка, сковала съседна Северна Македония. В този час започват протестите в столицата Скопие.